Здрава ден, ще ви покажам на трик. Този трик е по-труден за Оли. Значи, ovaj трик работата е, значи, направим Оли и като сте между пръстите, го мърдаме овой пръст и мало. Тези като се върти и направи нещата. Това како изглежда. Оли, цяло. Тук е много лесно. Малко ми работата в хватянето. Това е първият. Вторият трик е да направим Оли и овој път не да правим вака, туку с овој прст да го маме. Тези път ќе се върти и направи така. Овој трик е малко потежен, затоа ќе ти покажа така. Значи, Оли, вака и сега. Нека научат. Това е много интересен трик и можете да се покажете с него.